Кретарка. Я дигни телефона, кота. Дигни телефона и ми го дай го на ушето, да видим какво ще ми кажа. Здравейте, аз съм Георги. Как се прекарвате на нашето събитие? Здравейте, аз съм Димитрина. Нещо искате ли да пожелаете? Прикайте, бе! Ало, познахте ли ма кой съм? Спряха да говорят нищо. Ало? Ало, здравейте. Не говори никой. Ало? Охо, как е, Гоша? Здрасти, Диме. Всичко е наред. Вие как сте? Нещо друго ще кажете ли? Ало! Ало? Здравейте. Роуминг е. Ало? Импулсен ли е телефона? Здравейте. И да слушаш по-малко жената, да знаеш, няма да те контролира цял живот. Гоше, нищо против сватбата, ама ергенското беше... Ало! Алейкум салам! How are you? Yes, thank you. Please leave a call. Ама, Нали? Чек. ама що нищо не им казва? Защото телефона говори. Еми аз искам да чуя. Ще кажеш. Здравейте ли? Ли кажеш? Здравейте, аз съм Георги. Как се прекарвате на нашето събитие? Горе-долу. Има време, бе, няма за кирия бързка. Так. Ало? С този женски глас, Гоше, нищо не си прекарана. Че ще дигнеш ли? Дай да го чувства, че ще аз. Ало? Да, моля. Гошо да слуша повече Димето. Димече си прекрасен човек, Гошо чат-пат се откачен, иначе, ама трябва да го търпиш, какво правиш? Направи грешка, ама тази грешка ще я търпиш цял живот. И от тук нататък, ако сте ме накарали аз да дигна телефона, ще има проблем. Айде, лека вече. Дай сега. Да, моля. Оферта на банка. Здрасти, Гошка. Да. Да, много шик, лукс, разкош, паечи. И Гоша отстъпва и това е цялата истина. И от вас, ама... Мъкни малко. Гоше, внимавай да не те тормози жената. Не е верно. Да не те тормози. Жената никога не тормози. Жената само знае да обича и иска нали, живота на семейството и да бъде над всичко. Така че тук не говорим за Диме, не ли да притесняваш Джоро, когато върви командировка. Чуваш ли ме? Защото всеки мъж малко му шарат очите. Това е нормално. Иначе така е. Всеки мъж малко му шарат. Не е верно. Обаче трябва да се обичате и да си знаете всичко. Точно така, да. Наистина трябва наистина да си знаете всичко. Ето са тук да снимат камерата, не гледай какво тук ще ми навре камерата в лицето. Джоро, като нас трябва да сте. Това е край. Айде. Много мъцкане, ако искате да правите мъжки деца на Марин Тодоров 15, в стаята за гости, само мъжки деца се правят. Да. Какво да ти кажеш, едно знаеш? Еми знам как, нали вече става там едно момченце. Ако имате нужда от нещо, винаги може да звънете на абсолютно същия този телефон, който се намирате в момента.